лице. Много, брат. Не, не ми спик цел вътре си с билчите, защото... Аз съм така. Тегава работа. Пим кафе. След малко ще ходим за наркоса. Женските щяха да стават в 9 часа. Ние станахме цяло. Да, а ние с него станахме в 9. Не можехме да ги събудим. И сега вече 12:30. И ние ще ходим за наркоса. Тоест, ние няма много кога да отидем на плаш. И бъде, що като се върли от 2 часа. Да, смисъл, те могат сега да отидат. Те не знаят къде се намират. Ти не знаят къде е централния плаж, дето е тук и сега хвана тази уличка там. Само надолу и буквално плажа е пред тях, ма буквално върват само надолу и те не знаят как да изглежда. Е, та уличка е видяста. Имат и телефони, аз не мога да изглежда. Това е толкова неориентирано. Не го искат достатъчно. О, сега ще мънката нас, ние да ги караме и после да ходим за наркос. Дори подстигам само мъже. Не знаю, мъже. Еш, мъже. Аз ще ходим да кръчма. Друга не знам какво ще правим, като цялата трябва да го измислим. Ако някой кой да пия, ще пия. Е, това ще. Мъжество. Ние ще питаме преди да запазим днес. Не, ние ще пием кафе, сега ще хапнем. Горчиво кафе. Далия, дай още захар. Далия, още захар. Взехме наркоса, Колко часа пеше пътя? Към 6 и нещо, брат. Тръгваме ли, толкова ма забърква, бе. Толкова ме бипка е, айде след го изсипим. Искате ли? Кой бе? Брат, вчера минавам и точно, нали знаеш, от закуските стамбулиски, брат, на гарата, как вляво на тях има една такова пътче, нали, към гарата, ходиш. Ей, там, брат, минавам и не знам какво ще я правя, да си взем билет или нещо такова за влака. И минавам, брат, то в дясно има такова малка поляна, където е 2 на 2 сигурно метра, брат. И някакъв циган седи и се рея, брат. Дали? Да, ма. Първоначално го виждам как пише на вежда, брат, и трябва да търси нещо там, язика му, то се заруби някакви наркотици тук, брат. И само се дига, брат, тя му виси патката и се рана. Той на човека му се изсрава, е сега съм. Брат, аз вчера съм 4 пъти. Публично място, като има хора, брат. А вчера исках да се рада един бус, брат. Днес, извиня, че те прекъсвам, днес се оплаших, брат. Влизам пак да се ръде сега сутринта. И се раззеленила една, брат, и вика, моля, какво си, да? Добре, че беше Митев, ма подсети, че от мен. Утре ще ходим на нос Агалина. Много ма нахраниха за клипа от селото. В смисъл, много ма нахраниха, има два коментара за Друмев. Да не копирам Друмев. В смисъл, вдъхновил съм се да го направя така, защото ми харесва контента на Друмев. Вие знаете, че моите клипчета не са такива. Въпросът е, че ходихме и на моето село, в Родопит. И е тематична музиката. Цялото видео си е с такава тематика. Това, че... Друмев, ти копираш Друмев! Да, това, че Друмев прави такива клипчета и просто тематиката на моето видео била един път така, не знам, че всичките ще са така. Да, като ходим на село или на някакво е такова място, Родопско, бих пак правил така клипчета. Такава музика и така. Брат, сега си ръката е така отзад, той му погали, ме. И ви казвам, пак бих го направил така и ако ни ви харесва, просто ни ми гледайте клипчетата. Давай като цяло, Друмев много яка, ма не обикара примерно изоставени места. Да, вече ще има клипот. Примерно, брат. Сега ще отидем да оставим наркоса и ще отидем на плажа. Наркоса не знам дали ще идва с нас на плажа. Давай, ти отсия, брат, фиралци. Чакаме наркоса, вижте го този. Абе, 20 безплатни тук завъртанието свършиха и спечелихме 15 стотинки. Това вътре, той вика, не искам се в този хотел на шоксе, защото вика, това вътре е много голям бавня. 15 минути имало някакви хора пред тях, 15 минути се е бавил, а просто трябва да им даде ключовете. Тръгнал, казал, че имал резервация 19, това е нещо, което Наркос само показа. И он му викал, няма такава резервация. И Наркос, как така няма такава резервация, той като базикам се, как така, такива бавня. Вижте го, толкова е малко комона. Ама за 50 лена вечер толкова. Той от централ, дедете. Да, смисъл... Тъпичко. Явно не е яко. Женските ни дадат зор вече от 2 часа на плажа без нас. И сега на нашите го изкарат. Да. Пулката е, не ходете с приятелките си на море. Само мъжко. И някакви курва. Това е пъскът, който и не мога и ще го. Лошо май няма да е хубав символ. И ми цяло зависи дали ще дава сега символа, иначе. Но не е лесен символ. Пък и се даде нещо повече. Два. Пас. Нека връзва някакъв там. Брат, не знам, аз викам да го мъча още. Не, не, не. Напред ги до...
Не. Направи ги 50, брати, и спирай. Брат, 50, сега тук 200-300 и джетови метове сега ти на плажа. Е, ма трябва да се върнем до Бургас да ги изтеглим, нали знаеш? Е, със високо са 300, не ще се върнем. Не, бе, какво? Ще го въртим този път на повече. Брат, не, ще падне. Ма този път, ако падне, брат, и някакъв хубав символ, не, една стига. Тройка и бам, 300-400. Стига. Ако играете казино да си начеш ти красата, файн. Ама го правете с мярка. Най-лоша късмет, като играеш казино за първ път е да ти вържа, според мен е така, че... Брат, най-хубавия лав за казино, деца ми казвали е... Гадно е да губиш, но още по-гадно да печелиш, защото печалбата заребява. Да. Лошо е по-скоро, не. Лошо е да губиш, но още по-лошо да печелиш, защото... Стоян реши пак да играеш и закръгли на 50 лева. Ето това е крастата, не правете така. Ето ще го даде ретри... Ей, викам, че го даде още първата вратка. Има 40 вратки, ма наистина брат на 50 ги заеде. На 50 заебавам. На 50 стинки да не е нали, на много, защото много бързо ще свършат. Его и то. Не, цяло брат, Олимпус в гори, това е... Ето го, залога, гледай сега как пада. Там спирам. Добре, не падна. Трябваше да го стрижа. Да, винаги спирам. Брат, какво стресирай така, бе? Ти удариш по края, той се плаши, бе. Стерео. Брат, аз не бъде съм го спирал, е така като ми пада дваската, не винаги го пуска, брат. Това са хазартни лафове. На плажа сме. Пушим поричка. Поредка с бирички. Нарко се черпи. А той кури утре ли идва, бе? Не, на втори. Как така, бе? Не мислиш ли утре на първи? Да. Идва на втори. Сега скъпят. Съм сбирала вода. Много се пресираме тялото, това го правя всеки път, като се къпа буквално. Всеки път. Сега. Пускаме ледената. За жалост няма. Бат. Майкъл, гей! Защото съм насикал. Окей. Пим на тераста на Стерео. Първо почнахме с менчика, сега пим какво беше Малибу. Малибу и сока на нас. Това не го бях пробвал, това е най-вкусното нещо ever. Мега Стерео е това. Айде да се сложим отровата във вените. Брат, не знам, аз съм го измислил спокойно, в Суин Бонанзата. 40 лева бонус. Значи, като пак го хвана... Пак комарджийските истории. Няко... Брат, ще хвани 500 000 лева. Директно ги дърпам, брат. Отиваме до... А не, 40 лева бонус, той дига до към 100 лева. От 100 лева купуваш на 100 лева бонус. 120 лева бонус, да. 120 лева бонус купувам го. Пара ги 500-600-700 хиляда, ако вържи. Налепи 20 и ни... 70 екс, брат. 70 ни 20. Бум. За 120 още един и остават 500 и остават, прави ги още 500 хиляда, отиваме до Бургас директно утре, теглим ги, кондио, мондио, галина, аз черпа. Само да вържи. Спрете комара и просто пийте алкохол. Е. Спрете комара, ама вие няма кондио ви пей на масата, нали? Важното е да пиеш алкохол и да не играеш комара. Ако искате ви пей кондио на масата, трябва бачките една 2 години, тогава дойте на море. Пийте алкохол. Да, не, какво ще правиш, бе? Това е някаква игра, брат, в интернет. Някакви браузър игрички, брат. Никол пуши Айкос. И... Далее изтърва пръчката от балкона. Третия пуш. Втория, третия. Кажи видим дали е здрава. Пръчката е здрава някакси. Падна от... Ей, тази тераса, майна. С женски на море. Брат, в Мичо кът пихме, и се напих и я бях хванал от страната на пръчката, от страната на капачката. Mm-hmm. И се изстреля самия Айкос, капачката остана в ръката ми, изцепи се в тавана и релтана се щупи, брат. Това падна от втория, от третия етаж, мая. Да, може да дадат безплатна пръчка, ако ти щупи на релтана. Ма да, аз съм вземал три Айкоса без пари, дейт не съм мое, видиш. В смисъл не съм ги крал, а просто съм схеми, да. И нямаш как. Той аз като цяло си взимах хитове 3 месеца без пари. Да, знам. Схеми. Да, аз така на схема цял стек. Схеми. Ясно на схеми. Цялата беше замръзвала, беше камък. Една година подред без пари. Да, и на Стерео, защото схемата е Стерео схема. На схема сме яли и много шоколад така на Стерео. И много канка. И бая Стерео неща. Много схеми. Схеми. Браво на играчите, на
разтръхваме! Обичам гайдите! Ей! Ей! Ей, пиян съм, мамка му, но стерео съм пиян. Върши тук, така да ви кажа. Много по-ябе на дискотеки, ще ви кажа. На кръчми, отколкото на дискотеки. Смисъл, емоцията е мега по-голям. Мега пиян съм. Се гледам като тръба. Трути ме на носа глина. Чукай! Утре какво ще направиш? Намираме се на 31 юли. Утре аз отивам и правя предно залто назад на 35 метра нос пагелина. Аляк!